От община Търгове ще съобщиха, че вече са публикувани избирателните списъци за предстоящия предсрочен вод за народни представители. Всеки гражданин може да провери дали е включен в тях, като справка може да се направи по телефона в отдел Грао в общината. При установяване на несъответствия в срок до 19 октомври гражданите могат да подадат заявление за устраняване на непълноти и грешки. Ако желаят пък да бъдат обавени в избирателния списък по настоящ адрес, трябва да заявят това до 12 октомври. В същия срок се подава заявление и от гражданите с трайни увреждания, които искат да гласуват в подвижна избирателна котия. Условието за разкриване на такава секция е това да се заяви най-малко от 10 избиратели. Всички заявления могат да се подават в отдел Грао или онлайн на имейла на общината, без да е необходим електронен подпис.